Healthy Morning продължава. В студиото вече е един от водещите алерголози в страната, професор Тодор Попов, професор към Университетската болница Свети Иван Рилски. Здравейте и добре дошли. Благодаря, че здравейте. Сте тук. Да. Професоре, може ли според вас да се предвиди развитието на пандемията от тук нататък? Мен винаги ме учудва начина, по който много хора се опитват да предвидят едно или друго нещо, свързано с новия вирус, който покуси човечеството в не толкова в буквалния, колкото в преносен смисъл, как успя да промени живота на планетата. Как могат хора да се опитват да предвиждат нещо за някакъв нов организъм, който си има все пак своите особености? Логиката, че всички подобни заболявания имат някакъв общ епидемиологичен сценарий, е само отчасти вярна. Ето виждате, че повечето от прогнозите, които слушахме преди една година, не се сбъднаха. Нещо повече, в едно от престижните световни научни списания излезе една статия, в която правят анализ на изминалата година, от март месец 2020 до март месец 2021, и се вижда как човечеството като цяло, не говоря за нашата тук сцена, на която се изявяват различни гадатели, човечеството като цяло, академичната общност като цяло и здравните власти в своята там компетентност правят грешка след грешка. И са изредени там нещата, които ни казват, че и тук сгрешихме, и там сгрешихме. То не е нещо, че някой обвинява някого, но просто това е нов тип инфекциозна болест, която си има своите закономерности и която се различава и от грипа, и от другите парагрипни и други вирусни и респираторни заболявания. А има ли вече ясна информация от научните среди, дали хората с доказани тежки алергии, и ще ни кажете какво означава точно тежки алергии, могат да се вакцинират срещу COVID-19? Постановката към момента, не знам дали 22-а година няма да кажат, че и 21-а година сбъркахме по този въпрос. Към момента считаме, че не е противопоказано за хора с алергии въобще да бъдат вакцинирани. Всъщност проблема е не толкова алергията, чистия, класическия тип алергия, като седната хрема, като алергия към, примерно, микрокърлежи или някакви елементи от околната среда, които се протичат по свои там, със свои закономерности, и там се включват едни антитела, които са специални за бързия тип алергия, така наречените атопични антитела или имуноглобулинови антитела. Тук говорим повече за евентуално проблеми, свързани с алергични, имунопатологични по-точно състояния, при които е разстроена баланса на имунната система. Всъщност, самата алергия е разстроен баланс на имунната система, но той е повече в посока пренавита пружина. Значи, ние говорим, дайте да си усилим имунитета, дайте да си усилим имунитета, но това малко е стрелба във въздуха. Не е нещо, което помага във всички случаи. Напротив, когато ние пренатегнем пружината, когато прекалено много се опитваме да засилваме имунитета, се появяват реакции на свръхчувствителност. Алергиите са всъщност при реакции на свръхчувствителност. И въобще покрай тази анемия пандемия се появиха сигурно стотици опити да се въздейства на имунната система, и то не е базиране на някакви доказателства, а на презумпции. Дайте да дадем витамин D, дайте да дадем цинк, дайте да дадем селен, дайте да дадем всички възможни витамини, за които се сещаме. Дайте сега пък малко да опитаме с билкови екстракти и всякакви други
неща, които уж са взаимствани от различни клонове на традиционната медицина, да я наречем. А пък всъщност доказателства за това в много случаи няма. И това се личи от начина, по който вирусът си протича по своите закономерности при едни хора по един начин, при други хора по друг начин. Вече се появяват обаче съобщения, че до голяма степен има връзка с персоналната генетична предиспозиция, т.е. има си там специфики на генома на определени хора, които ги правят по-податливи и то по-податливи на тежкото протичане на COVID-инфекцията. Има ли значение каква ваксина ще си поставим? Дали ще е РНК-ова ваксина, дали ще е векторна ваксина? За това какви могат да са страничните ефекти и в частност алергичните? Ами предполага се, че спецификата на технологичният процес при създаването на РНК ваксините трябва да ги опакова в кавички в една капсулка, която съдържа определени масно разтворими вещества. И съответно там се появяват два от евентуално предполагаемите причинители на бърз тип алергия, каквито са полиетилен гликола и сродни на него вещества. Но говорим за нещо, което е изключително рядко. И опитите да се създадат различни схеми на диагностика на тази алергия, потенциална алергия към полиетилен гликол и полисорбат, там 80 има и други субстанции, за които става дума, не са стандартизирани. Така че да кажем, ние следваме един протокол, който за изследване на алергиите, който е апробиран или уточнен в еди какви си клинични проучвания. Има доста напипване тук. Пипаме насляпо, а и много по-важно е да се разпита пациента, да се разпита към какъв тип алергични реакции предполага, че самия той има, защото не всички пациенти са наясно какво е алергия. Един си представя алергия по един начин, друг по друг начин. А какви са възможните алергии? Какви са вашите впечатления за алергични реакции след поставена ваксина? Ами класическият тип реакции са свързани с сърбеж, обрив, евентуално симптоми от страна на дихателната система, чувство на недостиг на въздух, стягане в гърдите. Могат да се появят и симптоми от горните дихателни пътища с запушване, с секреция от носа. И вече с симптоми от страна на сърдечно-съдовата система, като последният вариант е един колапс на циркулацията, което всъщност наричаме анафилактичен шок. Според вас сега има много хора, които се колебаят дали да си поставят втора доза от ваксината на AstraZeneca след... дали са спекулации или е истина след информацията за тромбози, която всъщност беше и призната от Европейската агенция по лекарствата, но в много редки случаи. Мислите ли, че това е правилният избор и ще има ли проблем, ако втората доза е от друга ваксина? Няма как да наречем тези поствакцинални осложнения, свързани с тромбоза, алергични реакции. Това не е алергия в истинския смисъл на думата. Там се засягат вече други механизми, които водят евентуално до събиране на купчинки на така наречените тромбоцити и съответно пък образуването на тези тромби. Обикновено не би трябвало да има, поне теоретически, голяма разлика по отношение на тромбите, в зависимост от това дали е първа или втора игла, както сме вече свикнали да ги наричаме. Би трябвало, ако ще се развива нещо, то да се развива още след първата игла. След втората игла, разбира се, могат да се развият и то по-изразени неприятни симптоми, които възпроизвеждат до известна степен симптомите на самата инфекция, на самия COVID-19.
Тук са разтрисания, тук са температури, които могат да бъдат дори по-високи, отколкото обикновено става при COVID. Тук е всичко свързано с отпадналостта, с мускулните болки, ставните болки. Но хубавата новина е, че тези симптоми отзвучават в рамките на около 48-72 часа. А провокира ли COVID-19 появата на различни алергии? Ами нищо чудно да провокира от тук нататък за в бъдеще, но алергията не е нещо, което се отключва изведнъж. Алергията има етапи на своето осъществяване. Етапа, който е необходим, е създаване на чувствителност към определена субстанция, поне при класическия тип алергии. Друг е въпросът, че има разни белтъци в организма, които участват в механизма на алергичните реакции, които под влияние на всичките тези процеси, които вървят паралелно и всъщност като част от инфекцията COVID-19, могат да се проявят. Тоест, има белтъци, които, каквито са различните фракции на комплемента, които могат да се активират и чието фрагменти могат да предизвикват алергични реакции, включително и системни реакции за тези, които говорихме, с болките в различни участъци на организма, с общото неразположение на индивида, но и с конкретни прояви, които могат да се квалифицират, най-често като кожни прояви, сивен обрив, който може да има характера на класическа типична уртикария или пък да има вече по-особен вид, който е свързан с именно имунокомплексният характер на тези прояви. За такъв обрив се говореше при доста голям процент от преминалите през коронавирусната инфекция. За някакъв обрив, за червяване на кожата. Да, това подкрепя мисълта ми, да. Че се отприщва един коктейл от най-различни биологични вещества с агресивно действие. И особено когато те се разбъркат, когато в гарнето почне да ври токсичната смес, вече се случват нещата, за които говорим. Извън COVID-19, можем ли да кажем, че има определен сезон, в който най-често се развиват алергии? Ами, цъфтежният сезон е класическия сезон на класическите алергии. Нали така? Това са сенната хрема и чувствителността към различните полени, които има и които са различни за различните части на света. За България най-чести са тревните полени и житните полени в частност. За по-малка част са дървесните полени и брезовият полен. В Северна Европа е по-различно. Въобще има една регионализация на създаването на алергенната свръхчувствителност. Друго е въпросът, че има и чувствителност към алергени, които са част от вътрешната среда, на жилищата на определени хора. Това са най-често. Там водач е микрокърлежа на домашния прах. Тези микрокърлежи са навсякъде, на височина до 3500 метра. Независимо от хигиенните условия, защото успяват да се приспособят към човешката най-интимна част от жилището и да съществуват там по един продължителен начин и да подклаждат алергията. Сега, в зависимост от сезона, и тези алергии, които говорим, че са на вътрешната среда и свързани с микрокърлежа на домашния прах, и при тях може да се виждат флуктуации, да се вижда промяна в сезоните. То е свързано до известна степен с тяхната склонност да се размножават през пролетният и есенният сезон. И тъй като сме в разгара на пролетта, вие казвате, много често са провокирани тогава алергичните състояния. Може ли обаче те да бъдат толкова леки, че човек да не знае, да не е наясно, че има алергия? Или пък да отшумят с времето? Ами, разбира се, хората са един голям спектър от чувствителности, които могат да бъдат леки до най-тежки. Така че
Освен това, много важно значение има как самият индивид си представя лека и тежка форма на едно заболяване. Един човек може да каже, аз съм много зле и да е кихнал два пъти, а друг да се задушава и да си казва, ами то това е всичко нормално. Всичко е наред. Предполагам, че кихането е лека форма, лека проява на алергия. Ами то е защитен рефлекс, като си помисли човек, но да, ако е еднократно, ако не е залпово, ако не са стотици кихания, както може да бъдат в дадени случаи, Не е сериозно. Не е сериозно, да. Професоре, кажете ни какво означава термометър за бял дроб и как го изобретихте? Термометъра за бял дроб е нещо, което е много близко до ума всъщност. Последните 200 години термометрите за тяло, да ги наречем, общо са неразделна част от подхода за диагностициране и за проследяване на болните. Има през 1800-та година един трактат на някой си Уилсън, британец, който описва всякакви заболявания и връзката им с температурата на човешкото тяло. Всякакви заболявания, като се има предвид обаче, че тогава основно са били инфекциозни заболявания. Сега ние, на нас ни е спестено тежките инфекциозни заболявания, като коремни тифове, като сериозните шарки, докато тогава е било инфекциозно заболяване до инфекциозно заболяване. Сега покрай ерата на имунизациите и на вакцинациите, тези заболявания, които са свързани с предаване на инфекциозен агент, вече са на заден план и са на преден план с продължителността на живота, която е доста напреднала, се появяват хроничните неинфекциозни заболявания, както се наричат. При тях също може да има различен вид температури на тялото и те обикновенно са израз на това, че почва някакъв възпалителен процес. Ако не е свързан с инфекция този процес, той е свързан с някакви други взаимоотношения на вътрешната среда на организма. Под вътрешна среда това са всичките белтъци, които са част от кръвта, от лимфата, от тъканите, които в дадени моменти могат да влязат в взаимодействие в един с друг, със самите тъкани и да предизвикат някаква такава реакция на възпаление. Самата алергична реакция всъщност представлява едно възпаление. На практика през 90-те години беше доказано, че всяка една астма, която е най-разпространеното неинфекциозно хронично заболяване на въобще в човешката популация, има в основата си някакъв вид възпаление, което наричаме обикновено алергично. Но тук могат да се преплетат нещата и да се появи също и елемент, свързан с инфекциозна някаква причина, с различни бактерии, които могат да се намесят и да бъдат част от този алергичен процес, който подклажда астмата. Та идеята е, че всяко едно възпаление има класически прояви, зачервяване, подуване, болка евентуално, което не винаги в случая ни е полезно, но и повишаване на температурата на това място. И като пипнете някъде, където ви боли и където е подуто, виждате, че температурата е повишена. От тая гледна точка логиката беше, че след като всяка астма е свързана с някакъв вид възпаление, ние е хубаво да можем да го премерим това възпаление. И как ще премерим в белия дроб едно възпаление? Като направим един такъв уред, който е достатъчно чувствителен, да може да измери малките флуктуации, малките промени в температурата по пътя от алвеолите навън през устата към околната среда, което се дължи на това, че стените на дихателните пътища са възпалени и предават своята повишена температура на издишания въздух. Така че той тръгва от нормалната вътрешна температура, която е в алвеолите, и по пътя се загрява.
и съответно през устата излиза въздух, който има температура, която при тези, които са с астма, е по-висока, тези, които не са с астма, е по-ниска. Използвате ли го в практиката си в момента? В момента всичко е подчинено на диктата на вируса SARS-CoV-2, т.е. на COVID-19 инфекцията. Там беше много интересно дали може да има приложение. И направих опити, то не само в България, да видя доколко може да се разчита на този метод, тъй като и там говорим за възпаление, или поне си мислим, че има възпаление, за да диагностицираме съвсем начална форма на COVID-19 при пациенти, които са инфектирани вече, но които още нямат големите признаци с температурата, с болките, с общото на разположение, с главоболието и така нататък. За съжаление, начина по който трябва да бъдат изолирани болните, а и душевното им състояние, когато те са наплашени от това, което им се случва и предвиждат, че най-лошото ще бъде пред тях, не даде възможност ние да го осъществим този проект по начина, по който трябва. Сега тук нямахме и достатъчно финансиране. Междувременно установих при изолирани болни, при няколко болни, които можах да проследя, че температурата при COVID специално не играе чак толкова важна роля, както е при грипа, примерно. При грипа температурата се качва до и над 40 градуса, докато при COVID повечето случаи температурата е някъде 37-38 градуса. Което ме кара да мисля, че възпалението, което може би е при COVID, е по-различно и по-някакси потиснато от това, което е при, примерно, класическия грип. Тепърва науката ще разбира повече и повече за тази инфекция. За съжаление, времето ни приключи, професоре. Иначе много интересни неща казахте и се надявам тази идея да бъде осъществена и да има възможност за реализация на такъв термометър. Накрая обаче няма да пропусна. Той е реализиран междувременно. Но няма как да се използва в пълния си мащаб. Той е лицензиран в Европейския съюз. Има такава марка, C-марка. Марка на Communauté Européenne, която дава възможност да се продава и да се използва в Европейския съюз и по цялата земя междувременно. Накрая ще отбележа, че има ново име на Антарктида и то е вашето. Връх Попов. Как се чувствате от тази чест? Да ви поканя, освен на Връх Попов, на Връх на астралното лято, да го видите, да огледаме там на какво се вижда експедиция от него. Да. Би било интересно следващото предаване да оттам. Много ви благодаря, професоре, за гостуването и за наистина изключително интересните и полезни неща, които казахте в студиото ни. Удоволствието беше изцяло за мен. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте в крак с всичко, свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.